Видях, че имам някакво съобщение, че има някакъв нов чалендж. И да, наистина има Duo Showdown Challenge. И ще има два нови спрея всъщност. Интересно. Ами добре, ще го играем сега. Тристо съм на 8 поинта, от кога? Но така, нека започнем с Duo Showdown. Предполагам да избера някой по-слаб провер. Примерно като Бо. Е така, примерно. Да започнем с Duo Showdown Challenge. Тук ще има два спрея вместо един, като беше на миналия чалендж. Лола. Лола, която дори не е бъгнал интернет, като на мен онзи ден. Е, бонито най-сетне излезе от това тъп парад. Още никой отбор не е умрял. Какво по дяволите? А, вече умряха два. Интересно. О, това бие дим. Ома. Той бой наистина силен човек. Окей. Easy first win. 104, аз вече имам още един битбокс. Почти. Което нали ще отворим все пак. Е, бо ще играем човек за този турнамент. Може да спонирате до лайкнете добре. Ако ви харесва това, което правя, не съм дошъл да ви кажа: ей, абонирай се, иначе ще убия. Не, както искате, но тук се ваша грижа, вече е така, че не аз на вас. О, господи, това. Сега ще го изчакам, за да му дам пауърът. И да я убия. Окей. О, но. Не, как? Това не е честно. Окей, няма нищо, една загуба. Няма да има повече, надявам се. О, Колт, ние сме господи, ние ги победихме вече. От сега ви го казвам. Още пи кутията, така.
Окей, благодарим ти, гангче. Виж, какво са тиновете? Един до друг. Ще направо направихме с баджанг банба. Кърбадет багба. О, господи. Какво това бронер? Никой отбор все още не е умирал, човек. Бягай, админ! Easy win, човек. Easy win. Ще вече имаме... А, не, нямаме битбокс. Още малко и ще гледаме. Каква е карта следваща? Нека, само вече само бо ще играем. Това. С този турнамент. О, тук е спайк, скина му на спайк, а тук е ходил така огнен. Какво правиш, брат, ле? Ами добре, второ място, това не е загуба, нали? Окей, не е загуба. Окей, о, ние ще съберем още един бигбокс. Интересно, супер. Надявам се, защото... Да не губим толкова често. Ислам. Защо имаш ислам? Ти си циганин, значи. Турчин. Пакистанец, индиец. Да я знам. Индийците не са толкова към ислама, ама... Кто е наша девчонка, брат? А, не, зима. Thank you.
Ага, не ме оцели. Къде ще бягаш, моето момче? Къде ще бягаш? Къде ще ми бягаш? Това нали не се брои за дефит? Или пък се брои, защото той е и циганин. И аз също съм циганин. И се брои за... Не би трябвало да се брои, но... Ясно, добре. Ох, мисли, че западнах пак с този индивид, също и с ляма. Вече стрел да ръчупя кутийка. Ей, вече два удара. Не бие толкова демич от близо. Отдалеко бе. Бягай, човек, че ще ме убият. Бягай! Да. Отивай натам, не отивай натам. Трябва да оцелеш още малко, па после да умират другите, па да сме втори, пак е добре. Пак ме убиха, човек. Хайде! Ще победим. Ще имаме уин. Защо? Ти си сакат. Може ще я победим, ма ти си да отиси на мъсте, човек. Ти си прост. Но добре, пак ще победим. Добре, нека в третата карта. Чай, какво? О, тука бо, човек. Или някакъв рендж. Бо или рендж, не мога разбера. Нека бо. Той е рендж. След това ще играем... Не, няма игра. Само с бо ще играем това. Не квеста, предмет. Еми, еш, добре, предполагам. Можеш ли да вземеш кутийките? Може да биеш две едновременно, мамаш другото, но... Биду робит. Направиха красите. Аз нямах друг пин. О, не. Чакаме да сме втори. Поне втори трябва да чакаме да сме. Поне втори. Нямам тик. Скоро ще го имам, но го нямам все още. Отдолу има още един бо. Мисля, да. За 9!
Майко! I am the very ghost in Brawl Stars. I am very good player, братле. I am very good player. I am very good player, bro. I am very good player. Убих два отбора. Убих цели два отбора наведнъж. Цели два наведнъж. Epic moment. Бой много здрав човек. Бързо, бързо за другите кутии. Не горе има някакъв. Ще дойдат. Ще дойдат! Аз ти казах, аз си знаех, че ще дойдат. О не. Трябва да оцелява. Окей. Айде, окей, живи сме. Бягай бе, братле, бел. Стой. О, братле, това е много... Много трудно, брат. Естествено, че ще те убият, но това беше доста трудно. Не! Още един луз съм край и съм джиджи. Моля ти се, не искам да спадам с прости маняц. Моля ти се, човек. Моля ти се. Добър. Окей. Не. Не! Защо се сдай на май? Естествено, че ще умре. Да, брат, сега са първи на Господ точно тук. Няма да остава да живее. Окей, вече имаме победа и отиваме към другата карта. Брат, ти си луд човек. Не видях картата. Той Макс е и толкова бърз. Не, тук е много битка, тук е много луте. Не, умирам! Загубихме го. Това е много гадна карта, човек. Много гадна карта. Много гадна. I'm a cool cat. Откъде знаеш, че ще съм тук, подяволите, господи? Hashtag, I'm so gonna win.
Опи, как? По какъв начин? Естествено, че отидеш по-нагоре, за да му, да му убиеш. Клик. Брат, защо ти му така ще прави това? Нямаме шанс, човек. Нямаме шанс. Ще се мреш. What the hell? What the hell? Съборим за свобода. Когато няма да получим, защото те са пати до съдните бролери всичките. Мадудупка. Как то би то? То близо би е повече. Когато ние се борим за свобода, да ни ни вкарат, ама ние не можем да учим до тяхната вратаната време. Дай на майка е на 0, ама се... Но не се дава. Това победа ли? Да, победа е. Не мога разбира защо трябва игра с ботове на турнамент. Не знам как веднъж минах един турнамент, но това беше просто на късмет. Влезте ми, подайте топката, щях да вкарам. Тихо думам, тихо разправам. Браве Исмайлаги, Лаби. Пак ли врач ще направиш това? И няма авторство път. Да. Ама то път на нашите ни вкарат. Айде, добре, че му подадох, добре, иначе нямаше да вкара. Та смуха, брат, как ми влезна в очото преди малко преясния улет. Сега па искаш това да ми влее в ушото, не в окото. Thank you.
То път не сме се телепортна. Може и без ултимейт, но аз... съм притеснен, майко... Поне две купи трябва ми да даде. Една. Супер, точно една ми трябва и сега една. Победени сме. Майка. Муцка, муцка на мамуцка. На муцовете на муци. Това. 13.47. 3.47. Стой на рекорд на 3 по 3. Фебере ме следва. От 3 месеца това. Защото иллюминатите са винаги в моя дом. Винаги ми приказват и се чудят какво става в моя дом, бе. То всеки говори тука. Да, ще си ги вземеш тия пауъръпи, но на трънчина, в трънчината ти. О, но! Но! Мама ми има! А да, брат, всички са тимнети тук срещу мене и ще видите какво ще се случи накрая. Всеки поне с някой са е тимнал, не мога разбира защо. И двамата ли ще ми точите глобата? Е, най-сетне някой да умре, брат. Това как знае къде ще съм, бе, братле? Why are you kidding me? Братле, този е някакъв иллюминат ли, бе? Този е някакъв иллюмендар. О, но. Не е честно, тая игра е проклета. Там нямаше никой. Тая игра не е честна. Няма игра, тая игра, защото е най-проклета на света. Ако още някой са тимни срещу мен, направо ще му направо. Това така. Ако дойдеш да ми досаждаш... Мразя тази игра, човек. Мразя тази тъпа игра. Мразя играта, човек. Мразя... Разбирам, джиджи сме. Естествено, паше сме джиджи, защото аз трябва да съм някак. Братле! Не, човек, аз се отказвам. Казва, това не е честно. Та игра е кринг. Абе, какво правиш, бе? Педофил, че мръсни. Окей, можеш, братле, можеш. Ти си, няма кой друг. Или он ще спре, естествено, ще уби. А не, ти го уби. Това е интересно. Естествено, ти ще умреш от това, както ще казах, защото ти си пълен педофил. Ще спи. Както да е, това не сте го видели. Естествено, брат, естествено, братле. Естествено! Защо? Бро, защо бе, братленце? Защо бе, човек? Не.
колко купи подред загубих? Това беше от видеото, надявам се ви е харесал, играйте си соло, не се доверяйте на никой. Не, чао.